Това ще един случай за хейта и за силата как работи тази гаус. Ужасна. А, гледаме с Чичи една баба в TikTok прави лайф и пускаме я а, на телефона и аз викаме е, Чичи гледа една баба, викам прави лайф и бабата долу коментарите. Бабо, моля да ме последваш. Бабо, много си готина. Бабо, кажи някоя рецепта. Бабо, е такива неща, разбираш. Да и бабата чете и казва. Да, ще те последвам. Да, Чеденце. Чедо, да, да. И баба да, така, чедо. да, Чедо, ще те последвам, Мирон 13. Так, ще те последвам. Долу, ще пак. Бабо, моля да ме последваш. Ще те последвам, Чедо, аз чакам Боба да стане. Тя го ще е нека Боб. Ще те последвам, Чедо. Ще кажеш и баба една рецепта. Ще кажа, бабо, Боба така, така, така. В един момент, брат, се появява един. Един коментар. Бабо, покажи стиците. Да, помня. Ние го виждаме и сме такива, what the fuck? Това го имаме снето на, да. на GoPro. Да. Цялата тази ситуация да, е как ескалира. Си, да. Викам, what the fuck, може ли да, да пишеш такова нещо на баба са в TikTok? И го че викам, та баба, що са не си гледа сериалите, ме занимава с TikTok. Ме открива нещо ново да. и я да го гледа. И баба, покажи си си Отдолу пак, баба, моля, ма последваш, моя последваш. Ще последвам, че ще последвам. Бабата го избегва този коментар сто пъти. Баба, покажи си след примерно 5-6 минути. Бабата реши да внимание на този коментар, защото той беше 200 пъти, човека го беше копирал и там го пестеше. И бабата вика, как може, бе? как мога сега да сте такива? Какво е това, нали? Поколението е Как може да сте такива? Какви са тия глупости, които говорите? Не, ме, не е ли ви срам да сте простаци, да сте, да задържите като селяни? Еди си, филмен брат, като са почнали да, всички, бе, които да. гледаха и не пишеха коментари. Стара, Бабо! Е. Макни грозна бабичко! Имаше, имаше най гнусните неща, баба знаеш гадости, прочетно, брат, Бабо, брат. Тиляващи, от тиляващи. деца. Имаме го заснето с gopro снимаме лайфа, брат, защото това ескалира в най-ужасното нещо, брат. И бабата Дай. продължава. Как, ми пишете такива неща? Бабата започва да агресира. Децата. Брат, стана най-грозното нещо, което съм виждал в TikTok. И то с възрастен човек, брат. Няма значение обърна внимание на един. Да, е да. Обаче се да появиха да. 300 коментара от различни профили. Сирич, вие какво правихте? Гледахте, стоехте и чакахте един да каже на бабата нещо лошо, за да почнете и вие да. не бабо последва, има, а. а бабо <към> тъпа бабо. Coming, и, да фърят камъни. А не, брат, те просто всичките се изкефиха на това, че бабата са дразни, да, и, пощаха, и тия с положителните коментари започнаха да я хейтат, да я дразнат. И това в тия хора им чуш, че живеят демони, брат. Които са хранат от това. И ако вие в себе си изпитате такова нещо, че се чувствате добре, когато някой се излага или бива наранен, имате сериозен проблем. Във вас живее нещо много лошо, защото повярвайте ми, нито родителите ви са опитали така да ви възпитат, нито вие сте такива като личности и хората не ни пращат такива на земята. Значит, Просто във вас да, има да, някаква брат. гадория. Борете с нея. И за хората, които са от другата страна, публичните, които трябва да бъдат наричани с ужасните епитети. Опитайте се всячески да не реагирате, защото и във вас има едно такова животно, което иска да, да хейти другите и да са бори. Не му давайте на него храна, така няма да нахраните и другите. Да... Просто ужасно е. Това беше много гаден случай. Бяхме в Германия, пътувахме от Франкфурт за... За Кион втори. Ден. И затова закъсняхме за Ужасно. Да. Между другото, да uh, да. ужасно. TikTok, ужасно място. Как?